днем вие гледате клиповете на Томикаше Фи. Днеска ще ви покажа моята смеска между дворец и ферма в Майнкрафт. Играя играта от вчера благодарение на One Bulgarian Lion. Той ме запали човека по тази игра и много макефи. Много е забавна. Играя още синглплеер, за да се уча. Просто сега малко включих творчески, за да мога да свикна да строя. Горе-долу и реших да направя едно клипче. Е, тука. Къде да мина? Тук ще мина, че има врата. Е, оттам също може да мина. Тук има стълбички, прозорче. Тук. И, тука. Тук бях затворил една овца. Сега затворя един вълк. Колко е долен? Как ме гледа? Сега ето го отново. Чай му съм пратил четене. Ой, шит! И отиваме долу, вънка по-точно. Да видим. Да видим тук овцете. Хайде, хайде. Къде отиваш? Няма се разберем тук. Шиди долу. Шиди долу. Ще умрете. Пусна вълка. Колко си той? Долни овце. Хайде, елате де. Бе! Тука е моето пристанище, само че лодката ми е отишла малко. Малко напред. Тука са ми свинете и кокошки. Попратя кокошки тук. Бягаха са, синете. Тук трябва да направя стълбички. Не съм се сетил. Ето. А, не, шит, бърка. Не знам. Как ще ме е така. Точно. Точно. Стана. Бърка. Опа, опа, айде хилите, кукошките. Айде ти, айде, браво. Така. И сега влизаме, тук има един вълк. И кукошки и зомби. Умъгъл. О, шит. Има яйчица. Слъснеше, кукошките. Си ще излезна отгоре обаче, защото няма как да излезна. Гордо. Това е моя дворецов... ферма дворец. И вижте го. Това е. Това от мен. Subscribe се за мен, ако ви харесват моите клипове. И чао!